Европа е моят дом, София е моят град. И както всички големи европейски градове, столицата на нашата страна има нужда от сериозни инвестиции за качеството на въздуха. Защото качеството на въздуха е качество на живота. Ние имаме нужда от устойчиви зелени политики, които са насочени към публичния транспорт и битовото отопление. Екипът ни заедно с хората в града ни работим усилено за намирането на такива, но има нужда от европейски действия на ниво Европейски съюз, защото въздухът няма граници. Ето защо нашата подкрепа за бъдещият председател на Комисията на Европейския съюз е ясна. Европейската народна партия винаги е стояла зад интересите на всеки гражданин. Манфред Вебер има пълната ни подкрепа.